Da ti metali kepa! Koliko je da te odmetale? Ne, ne, trgna, trgna! Tiči, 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 tiči! Те, но някой да е клал с нож, има... Ето го звяра, обаче... Здравейте, твичери! Днес се намираме на реката, не с кой да е, ми с двамата шампиони на България. Републиканския шампион по спининг. Ето го тук с неговите силикони. И републиканския шампион по муха. Люската. Днеска ще се уча, няма да ловя. Общо взето ще ги гледам и ще ги снимам как те ловят и ще се опитам да извлека максималното като съвети от тях, които да помогнат и на мен и на вас. Това е Пет Пилаков, повечето от вас го познават. Той ще ни обясни за спининга точно как се ловят нителни риби. В момента на реката рибите са много трудни, спинингистите ловят по една, две, максимум три риби за цял ден. Пепи ще се опита, т.е. няма да се опитам и ще ни покаже как да се ловят много риби. Смисъл над 30, 40, 50. Както ви каза, по пътя той си е забравил брояча. Люси има брояч. Те си броят рибите с броячи, хора. Моя брояч са, ето я, 5 пръста. Ако се ги изпълна, значи риболова е бил добър. Но хората си цъкат по 30, 40, 50 риби. Ще се опитим да научим тънкости от тях, да хванем големи риби, така че останете и не пропускайте нито една секунда от това видео. А ако за първи път попадате на този канал, натиснете бутона абонирай се и до него камбанарията. Това е задължително, за да не пропускате абсолютно нищо. Този клип ще ви е много полезен, както на вас, така и на мен този път. Айде, почваме! Падна, падна кутията. Това е. Дриш, дриш, че не е уморена. Да, е голяма. Брат, това е топалка, брат. Виждате каква риба, това е поред 50 и санта нагоре. Ето я първата риба за деня. Браво. Направо беля как па най-веда. Последва му и на Пепи, почнахме ги яко. Това е огромна балканка. Ай, отивай си. Тайме тук да си почива, да не ходи да плаши другите. Ето на какво удари. Троутюнче. Обичат си го бялото. Всичките троутюни, да. По-късно ще ги пробваме и на червей. На мен се падна честта да открия риболова, аз да хвана първата риба. След това момчета ще ми разкажат играта. Поне да съм знам, че съм хванал. И след това само снимам. От Пепи ще научим тайните за капризните риби, които излизат на обяд, когато повечето хора се отказват. Люси ще ни покаже на мухата някои трикове, като ми върже и тенкарата и се опитаме да половим и с нея. За сега успешният цвят на воблера беше този с леки твичове. Първо се дигна вълна, след това дойде и атакува. Направо го взе зверската. Сега ще видим какво ще стане, надяваме се да успеем да хванем нещо наистина огромно, 70-80 см. Не пропускайте дори секунда от видеото. Как и шляпа! Направо спадането го взе, пак на същия троутюн бели. Чай, че на това не, аз съм сменил куките. Поне моята линия е хубава. Та огромна, братле. Та, видя ли как си шляпа? Спадането. Та е добре. Епа, ще се пробвам, аз пак имам контрол. Балканец, обаче е хубав, хубав. Сега ще се оплаши. Сега ще се опитам да го докарам. Хюч, хюч! Стига, бе, човек. Тая не е малка риба. Колко е? 50? Ама нещо накриво върви, бе. Дали не се... Ука, добра е, добра е. Сериозна бурта. Чай, не. Слезеш, не, долу ще слезе направо да ги откачим. Аз за това е фанах да не се върти. Давай да не има демидж. Колко? 45-50 см. Има ли 50? Не, моята педия е 22. Така че... Добре, долу 40 и малко. 40. Няма 50 ли, бе? Ми... Зависи колко ти е голяма кумера. Но е много хубава риба, така ли иначе? Да, здрава. Да. Тази не са и къса люстичката. Да, тая не са и ние не успяхме, въпреки че е хваната, затова пускаме повече аванс,
Чай само да си щракнем една снимка с нея. Опа, влиза и вътре. Его отново на белия Trout Tune, обаче колегите ловят с малки куки, без контри единични. И затова са с кеп без мрежа. Не изяждайте мечтите си, хора. Продължаваме. Метеора. И задържа, обаче е малка. Айде, откачихме я. По-добре да не я вадим от водата, по-добре да се откачи. Опа, ето го на малкия гамара се ударило, вижте какво симпатично американче. Бейби, какво вика, остра на пастъра. Мятах до сега златист, сложих го този белия и веднага тръгна една голяма вълна, хора. Обаче не иска да удари. Вече ги понабодохме тук и се понаплашиха леко. Сега видях един кръг, аз минах през него два пъти с воблера. Въобще не го отрази. Пепи мина с силиконовата му система и веднага му удари, но рибата беше малка. Общо взето на този воблер, който мятам аз, идват предимно едряци. А виж това, виж моя. Е, пак мяташ, да, пак имаш някаква дистанция. Е, не, това е съвсем различно от моето, е. Това акция е до 6. Да, е, не, тази точка е уникална. Мисля, тая от Тейлок, това ти е любимия избор на тебе. С нея ходиш по състезания. Това ми е най-универсалният за всичко, и за състезания. Става и за джик от лодка, лових костури с силикони. Става да си ловиш и бащата на езерото до нас. Страхотно универсална пръчка. Зимата аз я тествах на арея състезания, където също се представя много добре с силикони и клатушки, така че... Мисля, това е твой избор, а какво ще кажеш за моята? Тя си е доста по-хардкор. Твоята ми харесва, че е доста пъргава и въпреки това има... не е прекалено дървена. Да, обаче идва една идея дървена за типичния пастъров риболов, за малки рибки. Ами в случая ние тук не сме на типичен пастъров риболов, да. Тук ловиме едри пастърви, въдицата е отново подходяща, има си хубаво сулгъва, има... Не е колест, аз не обичам колести въдици, но не обичам и прекалено меки, които като метеш тя продължава да тресе. Тоест, това го намираш в тая, защото аз обичам примерно кокали. Ами тази е пъргава, стегната, но въпреки това не е кол. Да, да. Страхотна въдица и уникално удоволствие да ловиш с нея. Да, чакай тук да ти видя такъма. В момента такъма е, общо целият такъм е под 0,5 грама. Да. И усещам всяко едно почукване по дъното, от рибите и от каквото и да било. Да, само е тук, вижте, слага два силиконови гамароса и тук отгоре бял силиконов червей. Това е за мега трудни риби, когато не иска на абсолютно нищо, нали така? Да, когато вече съвсем откажат, дори и на мухарите не иска да кълве. Тогава, това, е това ли е начин? Силверната може да я намерите на twitchfishing.com, както и моята Full Range. Отдолу ще оставя коментари за тези въдици. Сега ще видим Люската какво е направил с брояча. Ето защо всеки път казвам да навивате подложка. Вижте за какво става въпрос. Влакното си се върти, а шпулата не. Виждате ли? И при риба, ето сега влакното го врътка аз, без да се върти шпулата. Я дай, врътка. Ето. Какво се случва? Тоест имате си постоянен аванс и искате, не искате, имате аванс. И затова се навива монофилна подложка, а не плетеняк или не директно плетеняка на влакното, а трябва да имате монофилна подложка. Хладнокръвен килър, хвана една. Пускаш ли камерата за тия, бе? Люси хвана една триска, но не пуска камерата за тия. Еуфорията покрай първата риба някъде ми е паднала кутията. Естествено в мой стил тръгвам с губене на нещо. Мисля, че някъде е тук да я падна. Е тук трябва да падна. Падна кутията. Тука ли? Не я виждам. Всички се улисахме по снимането на рибата и забравихме кутията. Добре, че Пепи е видял горе-долу къде потъна и я спаси. Иначе ето какво можеш да си намери някой. Бижут. Той са, само бели биячи. Тебе това ти е специалитет, да пуснеш нещо по реката да плуваме. Да. Аз ако... Зачезеро не си бил тук. Ако не загуба нещо, няма как. Дано да само това да е днес.
Какво, я да видим червечето. Да, много интересно. По-късно ще ни обясниш за тия червеи как се лови с тях, защото когато не иска на воблери, в случая взимаше воблери, но когато не иска на воблери, много капризните риби се ловят именно с това. Да. И с това Пепи печели състезания и малко по-късно ще ни обясни за тези силикони. Разбира се. Фанем още някоя рибка и ще седнем малко. Да, сега първо се накефиме малко и ги понатръшкаме и после обясненията, така че не останете с нас. Люси го вкарахме нарочно в бокса, за да не ни лови рибите. Не, да, да, аз. А, и от тук слагаш едно сега още по-финна схема. Да, сега пробвах така, само че тук съм с още 0.16. И това е схемата за капризни риби. Да, като не иска да лапат нищо друго на това. Примерно нито воблери, нито блесни, е тие. А тея ти си ги правиш. Да, всичко е мое производство. Даже може още по-финно да стане, като смена и тук махна карабинката изобщо, без карабинка, директно в размер. Мисля съвсем да изфиниш линията. Тази карабинка също я вижда, тя пречи в момента, но понеже искам да пробвам още на воблери, да, и по-големи силикони, докато още имаме така защитата от облаците. И след това... слънце само на финна линия. 0.14. Да. На 0.12 още по-добре, обаче вадането тогава става много сложно. Да, ако ти удари някоя наистина голяма риба. Да, разходки, няма смисъл. Добре, дайте да пробваме тук. Добре, хванах най-много и най-едри риби. Сега ще видим обаче какво се случва във втората половина на деня, когато рибите почват да стават тегави на спининг. Ще видим момчетата как се представят. Иначе направих ударен старт, сега почвам да снимам и да крада пинизи. За вас и за мен съответно, при трудни риби. Но в момента, както виждате, сме само ние на реката, няма никой, защото рибите са адски тегави. От две седмици не се лови почти нищо и заради това няма хора на реката. Като имате подходящи примамки, подходяща техника и малко повече знания откъде и как да минете, нещата се получават въпреки трудните риби, които са бодени цял сезон, а днес сме на края на сезона. Примамките, които използвам, може да видите в почти всеки Twitch Fishing Box тук долу. Слагам ги, Trolltune, че слагам задължително в пастърловия бокс, както и блесни. Пишете долу в коментарите, искате ли да слагам и от червеите на Петър Лаков, който е шампион по пастърва. Мога да направя специални кутии, които да има, освен примамки за 100 плюс лева, да има и бонус пакет от примамките на Петър Лаков. Ай сега отиваме да гледаме момчетата как ловят и да крадат техники. Това беше хедшот. Красиво. Оооо, красота. Там. Тук не е за тенкарата мой. Не. Браво. Машина. Какво удари, пак ли на това оранжа? И та няма усни. Чакай да не ме. Тя мухата. Ево. Много добра балканка. Много як скок. О-о-о. Още не е готова. Вижте как се сгъва въдицата.
Не е щастлива от факта, че е боцна. И това остана от мухата. Напълно я унищожи. Усещам обаче, че има някакъв заговор тук с пингвини срещу мухари. Мишо и Петър отидоха на някъде, покриха се. Сега ще се върнат, ще кажат, че са хванали по 20-30 риби. И ще се опитат да ме потопят. Моя грешка. Напънах я повече изкъс. Слагаш тапата. Ако си кьоров, отидеш да ловиш шарани. Там поне не трябва да си да виждаш, трябва само да не си глух. А тук какво, каква линия слагаш? 0-14 флор. Я да видя как ги вързваш. Сега какви ще ми... Сега две мухи ще вържа. Добре. И е така се прави монтажа. Двоен. Ето така правиш инкуб. Все едно. Това е най-бързият начин по принцип. Да. Ето така. Ти, ти ли си ги правиш? Айде това какво е? Това е мобфай, имитираш камола. Да, камола. Се засича. Добре. По-към другата страна трябва да си, зад камола. По инструкциите на Люси... Леко да не скъса. По инструкциите на Люси и петите хвърляме риб. Не изпъвай въдицата. Трябва да е нагоре, винаги. Това е голямо бе, брат. Та е хубава. Това ще скъса, брат. Нема да къса. Трябва да е гони. По-надолу слезе от рибата. Аз ще я кепна. Тичи. Накарай да тръгне нагоре. Или е там да влезе в типто. Първите пет каста и фанахме тенкарата. С... Сада е напъна ли? Да. Не, тръгна. Тук общо взето катнявате аванси, трябва да търчите. Рибата, лошото, че ако беше балканка да се е предава, обаче тая американка. Само я дръж. Не дай дърпай въд прекалено назад, защото ще тук бъде. Аз сега ще я издеба. Аз само я дръж. Сега може леко да я напънеш. Не на там, нагоре. А така. Ело сега към нея. И дигни леко нагоре въдица. Ще скъса, братко. Не, отиде в това. Бая силна риба е за тая въдица. А, готова е. Е, сега мога да е кеп. Нещо тръгна да се предава. Не, оплаща. Напъня хубаво. Ако е с контра, по принцип ще стане новер. Ама не е с контра. Се освободи. Е, сега си ти. Оу, тук избега една огромна риба. Вътре! Толу бери, вътре! Браво! Първото тенкарско американче. Е, ма тя хубава риба, брат. Хубава. Особено за тая... За тая въдица, това е 5-6 минути я гоних. 50-60 метра надолу. 50-60 метра. Чакай да се штракна с нея. Чак само фокусирам рибата. Още една риба с тенкарата. Пак е от акцията дребни. Оп. Ще да те пусна, че нещо много уплита. Право е взел това път горната муха. Много симпатично американче. Ударили се за двете една в друга ли? Да бе, тук се брат в плитката, където не скъсал да е. Стига!
Едната е една е така, другата малко по-малко. И метах в една кинь машкар 40 петици. Да. Снимали го? Снимално. Това много. Много красива американка. Брутално. Не, толкова са първи, че понека го вплитат всичко. Да, да, да. Правят въртележка. Калебунга! И нека боя започне сега, пичо. Хванахме огромна риба, хора. Трофейк. Трофейен балканец, който е... Огромна е, брат. Огромна. Може би е 60 см. OMG! Мъшкар! Сериозен изрод! Да ти метна ли кепа? Мета и кепа, иначе няма как да го хвана този чуба. Та е дебела. Ела бачинка. Огромен е, братле. Огромен. Огромна риба хванахме тук, що? Направо гигантичен. Чайте да освободиме. И как го е взел, брат? В гърлото, чакай. Огромна е рибата, може би 50 см плюс. Трофейна балканка, огромна. Ето си запаза силикончето. Да мога си го въпускаме този красив екземпляр. Страхотен мъжки, пълен с енергия. Уникална риба. Catch and release е нашата кауза. Застана си. Ела. Лиги, брат. Да ти върви, бе. Да се смърди малко ясна риба, че една риба не се опада. Покажи брояч. Ти ми я тук диво прасе. Да, обаче гледам, че ги виждаш рибите. Викаш, очилата са си задължителна част от екипировка. Направо без очила се едно съм наполовина с ръката. Не, мога да ги ловиш. По-трудно, нали? Аз няколко пъти бях ходил без очила и направо нищо общо. После и боли главата даже. Да. Да, трябва да имаш визуален контакт, особено с костъри. Защото гледам Люси, вика преди години, вика, виждаш ли ги, е там стои, е там стои. Отиде между някакви хора, те ловят там от един час, той я види и метна и фаща. И викам, с какви очила си, той беше с някакви ефтини. Той сега не е с скъпи, стига на Savage Gear. Просто си е до... Трябва да имаш набито око и да можеш да различиш рибата във водата от камъни. Най-важното, пазват очите. От приманките. Да, това да, това и аз им го казвам. Въпросът е как различаваш рибата от камъните, защото дори сме с едни и същи очила, ти виждаш, друг не вижда. За ръка светлата клака е най-добрата. Да, тая е кафявата, бе. Да. Да, бе, и аз хода принципно с нея, с тия на Savage Gear, аз съм с тия... Тая пак е светла. Не дай гази на она вътре. Да. Да. Е, там от другия бряг, къде върви главното течение. Тая е кипнах вече. Гледай се. Машина. Не демете. Там е. Ще ти клони, ще скъса всичко. По-добре с... Камолата не ще пробва. Люси удари гада. Е, тая я дебнахме и аз и той. Аз го оставих за 2 минути да не му преча и той е дръна. Та огромна риба. Абе, добре, че не метах аз, че ако ми удари на тенкарата края... Та е хубав велка, бе, брато.
Та му е втора голяма риба от един джоб. Трудно да се нарече вир, да. От един джоб. Там. Да. Пробва 10 мухи, накрая е сега викаше я фана, аз естествено не повярвах. Сложи някаква негова си муха. Каква муха сложи? Сан Хуан. Сложи Сан Хуан, каквото и да означава. Това е някакво приличащо на черже, балха и музе. Направо и запали бакарата. И може да и даде малко рясно долу. Обаче е трудно така риба, е трудно да се пребори. Натам. Гледай са скорци. Та е дебела. Вау. Гледай са. Ама като я сетнах, топа ли направо. Ело насам, насам, защото ще мина между двамата и ще стане фал. Нещо пука на късане. Това е много голям. Направо те видей. И аз това виста, бейби. О, та колко е дебела, копале. Стой. Втората кука е сперка. Нема, втора кука. Само една муха вързах. Значи си, некои е точкова отзад, брат. А. На некои е скасала. А виж, отзад имаше нещо оранжево, бичо. Ръката. Това е страшен дебелак, бе, брат. Е, тука ми се иде. Виж ли го петното? Виж ли, бе? Стига, бе, тая е твоята ли, бе? Да, бе. Да, ти оранжевите. Люси ти намери мухата в рибата. Ай, стига, отколко от една седмица сти? Да, бе. Аз видях и това, викам, втората кука се е забила в рибата. А тая риба е закачи. Оттам е тук да ме свали и тук е скъса. Ема тя ти е скъсала, защото е била отзад в перката, брат. Не, защото първата муха се закачи за устата и втората справи. Еми нищо, една муха си напред и един бидон. Ай, хубаво ме го снимаме това чудовище. Много зор. Ма я си малко зор и даде. Даде, бая зор. 60 см, обаче виж, че на ширина е педя. Педарка. Ей, олът. Ей, какъв монстър е. Майко ми, е такия ги обичам. И аз. Дебели. Дебели. Биби, давай йо. Ле. Е, това е риба, брат. Е, бас, една педия риба. Е, от. Топ няма водата, сега ще снимем с така. Отправям малко предизвикателство на момчетата, давам им 10 минути да хванат риба. Аз пускам дрона да се надяваме да имаме дронски кадри с риба. Ако до 10 минути не хванат риба, батерията на дрона приключва. Айде да направим този тест. Само да уточня, хора. Докато разкарвам дрона да снимам мостове и другите реки, Люси закачи една голяма риба, докато дойде и докато го заснема, му се откачи и Пепи закачи една риба и само му казах стой, сега ще дойда при тебе и докато дойда с дрона при него и на него му се откачи, защото ги се опитват да ги задържат, докато аз долетя с дрона, поне си литкам напред-назад. Ужас! Иначе и двамата хванаха риба за около 6 или 7 минути. Извикателството определено го печелят момчетата. Тък му прибрах дрона и ето го. Пепи за кова на силиконите. Хубава американка. А? Дронските кадри по-късно. Да, тък му като изпече слънцето и да може да се виждат рибите. Дай да видим, какво си хванал. Не е голяма, а е борбена. После някой да ми обясни, че балканките се дърпали наравно с американките. Булшит. Ело и Люси да ви го каже. Това е за чичката с пасмървите. Значи, общо взето за 15 минути 3 риби, като
Пепи тук що закова на силикона. Обаче няма дронски кадри, естествено, защото реших да прекратя и да... След като изпуснах двете водене на рибата и реших да прекратя и вкарах дрона в колата. Сценична треска, явно дрона ги плаши, защото в момента в който го свала или го махна натам и те хващат риба. Докато ние се лигаваме с дребните, Пепи е закачил нещо огромно. Тук общо взето няма празно, разбирате? Всеки вади по риба. Аз не съм и на реката, защото рибите не кълват. Сега тук сме в някакви големи вирове и отиваме да помагаме на Пепи, защото е закачил наистина нещо огромно. Може би е 5-6 кг. Лаков, ще имам ли време да пусна дрона, бе? Така като гледам как си изпънал, а Люси заеба въдици по цялата река. Вижте онзи храст, може да си намерите мухарка и спинингарка. Вижте. Ама не ма скочи ни един път, а так му записва. Остава така само държа. Айде! Ха-ха-ха! 73-ката същата. За пети път я фащам. Уха, брат, това е животно! Майко! Това е бия бонат всеки път. Знаете тук вече. И да, извади с силверната ли? Силверна с 0.14 повече изцяло, защото на 16-ката не искаха да барат. Чакайте да слезем. Като ти казвам, че скачам, значи скачам. О, само главата и една педя, колкото ръката ми. Огромна, огромна риба. На бял силиконов червей. Виж къде е да тава. Ето затова трябва да имате кохер. Кохер, че аз имам. Взела го е след едно жив. Пишете долу в коментарите, искате ли да слагам в Twitch фишинг боксовете при мамките на Пепи Лаков. Люси! Остави плана във всеки вир да си имаме, да не се разкарва. Тази е с двете кукички. А, той избягал? Не, не, аз съм направил две куки. Преди малко имах лошия късмет да ми ударат две едновременно. И ти скъса? Да. Две едновременно на това. Чакай само да го зумираме. Изкуствено бяло червече. Да. Аз само искам да видя, защото... Държа да, да потвърда, че е изкуствено. Да, не, защото аз имаше едни китайски, а, дето имам... Е, не, това е като живо бе човек. Да, той е доста по-мекичък. Ето го звяра, обаче го връщаме веднага, понеже още не е, още не е станало прекалено топло, но я връщаме веднага, за да не я повредим. Ай, пускай го тоя бичмак. Ето, отплува си веднага. Американките принципно са по-корави копенето. Браво! А че ми се оплете в куките? Хванах се, ето хвана 90 кила балканец. Уникално, просто нямаме празно мятане, търчима от един вир в другия, един я хваща, третия някаква лудница тука. И пак повтарям, на реката няма никой. Ето какви дебели куки е намерил Пепи в устата на едната от рибите. Това последната дет хвана. Една от американките, да, 60 см риба. Преди 2 месеца я фанах с почти прерязано гърло. Сега се е възстановило от щетите, беше зараснал, обаче го е и после умирали от спирингистите. Едната кука и беше вътре в гърлото. Добре, че имах кохер да мръкне да изяде. Да, да, а кордата се проява.
Не, имаше, едната висеше влакно, ама го скъсах. Да, монофил. Монофил и то сериозен, то се вижда на възела колко е дебел. Да, то няма как да, няма как било, да изгние. Сериозно сеца не е било, за да се скъса. Да. Еми това, момчета, сега отиваме да ядеме дюнери. И по-ще видим дали ще ни домързия при да продължим риболова. Това е големия дюнер, хора, аз не мога да го дигна. А вече то не каза, че това е кило, бе. Като каза, че е голям. Аз ти казах, че трябва да се забърша, бе, не бе. Брат, глед... Трябва да имаш пауър, бе. Къв да пауър, аз това, ако го изям, директно лягам като Аделин и почвам да спъл, бе, брат. Това е голяма. Това е към 58 см беше, когато я фанахме с нараняванията. 58 см, виждате се едно някой да е клал с нож. Има опция да е, това да е влакното, обаче според тебе какво и че не е влакното? Не знам, аз не изглежда на влакно, изглежда много чист прав разрез. Директно да. Все едно някой е търкал по права линия отдолу и отгоре, се опитал да заколи рибата. Но най-интересното е, че тя... Да, и сега в момента я хвана същата риба. Това е рибата преди месец и половина в такова сфера. Преди месец и половина я фанах същата риба с тези наранявания. Днес отново я лових и изглежда по съвсем различен начин. Дори не успях да я познаех в първи момент, но ето тук се вижда как раната вече отдолу се е почти затворила. Да, ето и раната, чу. Смятай, а тя била прерязана от тук до тук. Да, а на гърба... 3-4 см отдолу. Просто. Отдолу имаше около 5 см рана по цялата дължина на врата. Едно едва си е държава главата. От двата края спорва ми помислих, че нещо аз ми направи, че ще падне главата обаче. Да. Така си излезна, а на гърба раната изцяло зараснала и затворена. Да, на гърба даже не се почти личи. Почти не си личи, да, аз просто знаех, че има рана. Да, по люспите. Просто знаех, че там има хора, рана. Какви животни са това, щом е оцелява след тая рана. А в устата виж поемаш. Вижда ли се огромната кука? Вижда се огромната кука. Другата и беше от другата страна да остава. А ти от нея си извадил? От нея две извадих от нея. Няма да се научи тая риба, май докато не я изядат. Дано не я изядат, определено е боец тая риба. Айде сега хапваме дюнерите и отиваме отново на реката. Ще бегай да не ни пернеш. Ето нещо, което лично аз смятах, че не е от толкова голямо значение. Но Пепи твърди, че на тина какво влакно ги лови, на 16 ги пробва, 0.16. С 0.16 почвам сутринта, докато е тъмно и след това съм минал на 0.14, иначе бягат от примамките, виждат и изчезват. Тоест сега на 0.16 не си ловил риби, както го смени на 0.14, почна да ловиш. Да. С повода. И то на... абсолютно същото място, в момента, който сложих 14. Аз знам, че са там рибите. И смених повода и веднага излязаха 6-7 риби една след друга. Значи дори и това нещо е от значение, освен дали че естественото минаване на примамката, това е от най-голямо значение. Вече са, при мене сутринта риболова беше силен, сега де-факто спря. Риби ловяха само те, защото рибите станаха по-капризни, на обяд на пече, вече станаха супер лениви. Даже една сами се пусна, обаче ми се оплаши, като ми видя плетеното въкно. И това също е от значение. Когато станат по-капризни, виждал съм ги как идва до примамката, засилва се да я лапне и в последния момент се усеща измамата и извърта глава. Да, това го видяхме и преди малко на живо. Неприятно. Твоята поне се отказа 1 метър преди примамката. Ти говори да. Сантиметри преди нея, вече да. Отворила устата. И в последния обед вижда измамата и се връща. Да. Проблема лесно се решава с тънкото влакно, обаче тогава се появява проблема с вадането. Да, защото тук рибите са огромни и много трудно се вадят. Вие видяхте и на как му изправи на Люси куката, беше голяма галбица. Калва и накрая изтенкарих. Страхотна рибка малка. Удари на горната мухичка. Както казва една колежка от групата за жените, това е мостра на американска пастърва. Изтенкарих едно рибе, не е лошо. Второ от този вир на мухата, която ми върза Люси. Още една. Без стрес, въпреки че ако ме удари някоя голяма, ще ме стресира доста с този тъкъм. Фанах я тая по-жива, само да изкарам от вира, да не плаши другите, защото със сигурност има и други хора. Да не е много по-живичка, обаче доста се дърпя.
каква е стенкарата. В смисъл, всяко мятане е риба. Така мога ги докарам и аз до 50 бройки на муха. Това е, хора, днешния риболов приключи. Надявам се да ви е било полезно това, което сте научили, това, което сте видяли от шампионите. Нарочно исках да взема шампиона по муха и шампиона по спининг на България, да са двамата заедно, за да видите, за да може да видим тънкости от единия и от другия. Ако искате да ходя с тях още някой път, пишете долу в коментарите, така че да издадат абсолютно всичките си тайни, защото не издадоха абсолютно всичко наведнъж. Но видяхте най-основното как се ловят адски много капризни риби при нулева активност на реката и при положение, че няма рибари на реката, защото рибите изобщо не кълват. Видяхте, аз хванах може би около 15-20 риби, като броиме и дребните. Люси даже не си и цъкаше дребните, те хванаха по 30-40 лаков, може да е направил и над 50 риби, защото стоеше горе на едно и също място, неподвижен. Това му беше тактиката, стои неподвижен и рибите идват около него и съм близо в дистанция и мяташе с тези неговите силикони и ги разбиваш. И аз хванах една с таргета ми, беше големи риби, след това малко се полигавих, след като изядох 1 кг дюнер, се полигавих с тенкарата, защото ме мързеше. Та, всичко, което видяхте във видеото, въйци, фул рейндж, силвер на кранк, всичко може да видите на сайта, както и силиконите на Петър Лаков, тролтюна и абсолютно всичко, което видяхте в този клип, може да го видите на twitchfishing.com. Ето тук може да си поръчате сет за пастърви. А ето тук може да си поръчате спининг комплект. Спининг комплекта включва отмакара, въдица, влакно, фурокарбон, карабинка, блесни, силикони, воблери, абсолютно всичко, което ви дойде на ум, плюс въртележки, клатушки и така нататък. Сега почва сезона на платените пастърви, така че кутиите ще са предимно насочени за платена пастърва. Чао и до скоро, пичове, радвам се, че ви направих част от това приключение.